е жил. И по кръста, разбираш, ама той е заминал нагоре там вода. Явно не е ударено. То така нагоре, нищо. Ама според мен, що ме ударено, ще умре на степен. Щом бега нагоре, е признаваме, брат. Фирма да има си гибот, домашните мрък. Това домашна ли си трябва, бе? Не, да се каквото да е. Виж там границата на първото. Тук е ти вършен. Стига да се Да. Кой е Мечо ли? Абе, то мина пред мене през тръките, обаче аз се смея да стреля, не знам какво е. И го видях между дорогата, вече е далеч. Ама високо ли мина? Не, 30 на под мене. Абе, на мен се вече по-голямо ме, бас и майката. Каза, че по-голямо ме, не се мине през това на 200 не мина ли покри тебе? То точно на тебе да излиш, аз викам бе, ти чакам да стреляш. По средата между вас. Това ли? По средата между вас. Не е модро. Не. Аз да се видя голяма глава. Ще видя черно голямо пръста. Не ми се видяте. То какво, женско, мъжко? То страхът тейка. Трябва да се бием от време на време. Иначе те минават и ги трябва. Не знам там. Трябва да се разберем всички. Значи в гумощник ли? Чао. Голямо просе. Капините им викам, сия са е бабата мой да гоним като аутави. Аз се тръкам те. Оба. Същия като вчера, само че не беше по-черен. Голямо просе! Ама вчера, я че мина. Той лежи и като се чакал. Викам, Магдалена, да не е чакал. Кой чакал да си гърчето долу, и това обежане, то ми стои така. Е така. Направо се смисля. А пакета за не съм го. Аз чух дето викам, това е истина, това не е, или викам двамата си, двама грачи на време, викам, тежката викам, тя ловено. По края... Да, бе, къде? Някакви си е 10-15 секунди на Магдален, аз го говоря. Гаранция. Слушай се, какво ще стане ние причи? Следващия път, като видиш такова пресе, горичка ще стане на него и на мен. Аз ще да се въпрос в него. Виждате ли какво предлага Магдален? Вчера направихме федералски снимки. 2 дена, по едно такова пресе, другата седмица сигурно съм поне 20 на клек. Аз го речен снима долу. И ще и няма да дойде. Тук няма долу, що? Само е викам, нито като таки. Ем, седа. Айде, добивай магазин. Билежката е в мен. Правят списък, че искам от всички стреля. Един да оправим унето. Аз сликова не. Ева, ето го е. Не го един флик, дай ми един за глас. Аз си взема отделно на тега. Айде бе, двама човека на тази дулка ще го успеем. А кой ще му прави тук модулите? Ама иди от там. От предстанко. Готови ли да стане? Да, бе. Стане, ма не са и ти хвърляш там. Каква сянка хвърляме? Сега премисли се да виж ето. Той?
Аре всички не, може ли го заклоним? Айде, давай. Там равно и запрето. Равно бе. Има до директор полянка. Виждали ще изчинява за памети. Е тук двете дочи. Вие не там равно. Май има сина мен. Не. То ти имам малко. Я от тук да го снимам. А ти не а? Я стойте там как. Не е много такова. Казваш, че след ли ще снимаш? Абе, може да си свали тук, кой го взимава? Не е много зайга. Его е тук, забит на дървото. Гледам долу. А? Ти виждаш Танко. Я откъде си един коса ми гледай. Гледай на колко години ме един Къде коса. на къде може да бъде? А? Его е. Его. Дай колко часа да... Рибите си. Абе, не, фальче си, хайде надолу. Не бъде да мирише, ама бутури. На бутури мирише. Доктор, дай му това нос. Докторе, ими това нос. Докторе, дръжбе. Да. Той е ли почина доктор? Това е рушния. Го обиколи само. Да му държим да... за да може да работи. Той, като се гърне, се убива и се режа с мазурите. Не. Не. Аз ти отивам, ако бъдеш на думите. Защото голямата война тогава става. Не разбирате!